Ма той не искам да ги... Хора да ме гледат, не искам да ги... Той иска да ме псува. Я тогава го дай то насам, да го нацовам до седмо коляно и да си лягам. Я го вижте! Тонка, я виж малкия штуцер! Я го виж малкия штуцер! Я го виж! Ай го! Тряс! Ай така! То се вика с... Ай сега! Само да го намеря! Айде! От вчерата чака му е, бурсук. Маре, направо ми късаш нервите, направо ми късаш нервите. Какво искам да ми кажеш, какво ще стане, освен да ми направиш една свирка? На 5 минути съм от Пазарджик. Айде, идва из колата, идва из колата. Аз да дойда. Как да дойда аз, брат? Как така, човек? На ония ден нали даваш изор, че ти ще идваш. Ариала сега при мен. Ма кой си ти? Искаш ли ти кажа кой съм аз? Кой си ти? Кристиан Рочев, аз ще ти дам инстаграма, ако искаш да ме намериш, братле. Ма ти си някакъв сериозен файтър, май. Не, аз съм на един голям смешник, братле. Ама чакай и инстаграма, така, я виж и рекламка си прави, леле. Не си правя рекламка, братле. Трухар! Верно ли му пише това в билото, човек? Знаеш кой съм аз, знаеш кой съм? Кой си ти? Айде. Ей, то, дето го виждаш всеки път, знаеш ли кой е? Дето ти правиш шотове, мотове. Кой е? Това е мой човек. Кой е това? Да, това е твой човек. Ти знаеш, че аз го държа това за топките. Така ли? Ей, този сървър, дето те кара да го рекламираш, знаеш ли на кой е? На кой? На мене. Майко, браво, тигър зверски! 2025 имаш сървър на Майнкрафт, демек, кура ли ти порасна? Не, виж сега, братле, правя си сървър, за да си правя кефа, не го правя, за да се направя нещо друго. Дойдох набързо да те насоля, да си направя кефа, да ми стане густо на душата. Така, и? Дето в 2020 ми влезна в щата да ми псуваш заскалките, ах, твоята кожа мръсна. Така, и? И до тук само чувам как си ми най-големия фен. Аз съм ти фен, бях ти фен, вече не съм. Не, ти още си. 2020 година... Още си. Точка.